Ако е кръгово да се върна обратно, а майките да е пак по същия път ме връща. Маме, тук съм до Новотела, бе, има един огромен Новотел, бе. Преизчисляване на маршрута. След 120 метра продължете наляво. След 50 метра продължете наляво. Превишавате ограничението на скоростта. След 200 метра се отклонете надясно. 200 метра. Няма GPS сигнал. Отклонете се надясно. Продължете надясно по главното шосе след 160 метра. Абе, минавам покрай някакви ресторанти, покрай някакви хотели, минавам, бе, човек. Може ли да ме обесат тук, чунгет? Не N13 до A14, N13 A14 съм, бе. Да. Да ебам майка си да я, що не спрях? Пригответе се да продължите наляво след 200 метра. След 100 метра продължете наляво. Наляво, тъй. Трябва да я от другия край радеш на реката. Връщам се обратно. Над река Сена съм в момента. Пригответе се да продължите надясно след 300 метра. Абе, ще да, аз съм се измъквал от много места на въпроса да е късмет. След 100 метра продължете надясно. След това завийте рязко надясно. Продължете надясно. След това завийте рязко надясно. Превишавате ограничението на скоростта. След 50 метра завийте рязко надясно. Завийте рязко надясно. Чакай, че тук ще подбера. Ще я събора стълбовете радеш. Вземете втория десен Сега завой. отивам разреше на G1. Значи съм от южната страна на Сена. Вземете втория десен завой. Да, сега завивам на към Сейнт Денис Пойнт. Тук. Новотели, тук разреше всички, мина покрай тях, разреше, обиколи ги, да ги разгледам хубаво.